Чакай ме на новото, от 8 към 8:30. Оттам ще мина, но когато на теб ти мине спина. Или до година. Ще почна да не идвам на рождените ти дни, както ти няма да дойдеш на моя, нали? После пак мини към 6:15 да провериш дали там сме. Четвърти няма да е моя, но знам, че на тебе няма да ти е като на героя, който се опитваш да се направиш. След като се размажеш, обаче ще лазиш под земята. И то не е задължително да има рима. Аре, край. И ще си разкрачва краката. Давай ти има нещо. Ара. Говори ме за Еди Спина. Трябва му ваксина срещу спина. Давай ти така. На Еди Спина му трябва нещо, но едва ли ще бъде тази година. До година дума мина. Минало е тях. Ще умре и той в мина. Един ден, когато Еди се гътне, на кой ще ме пука. Все пак до тогава всички си умираме от скука. Да гледаш любокулка. Може да ти пука за него само когато дойде и мъх му лука. Пиеме си винце, но едва ли ще помогне. Да му звънна. Съмника няма, сам да ми покаже, че той ще дойде. И какво да правим сега? Той си жава хейта. Още от сега и след малко пак ще го нахраним.